Какви са вашите критерии? Устойчивост. Определено устойчивост. Съставките. Ако си се постарал да бъдеш съставен от наистина качествени неща, Не мога да понасям нищо, което е непостоянно. никога няма да бъдеш нещо посредствено. Развитие? Ако едно нещо днеска го има, а утре вече е изветряло, за какво ми е? Отчетливост, чистота и откритост. И трайност. Задължително. Трайност и постоянство. Интересуваме перспективата. Ако не може да издържи в компанията ти 6 или 8 часа, как ще изкара с теб до края? С какво го сравнявате? Нещо немско. Определено и задължително. Ами, определено нещо френско. Опишете как го усещате. Меко. Като лека топлина, която се разлива по кожата. Но бавно Дълго. и хармонично. И цъфти, като цвете. Какви са вашите препоръки? Парфен. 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 Експертът в мен.